Варна заслужава отново да получи статута на морска столица, а не просто едно пристанище и град с затихващи функции без никакво производство. С това послание бе открита предизборната кампания на независимия кандидат за кмет на Варна Анелия Клисарова тази вечер във Варна. Плътно зад нея застава столетницата БСП с гръмкото послание за приемственост, силата на поколенията. Един по един бяха представени всички кандидати за районни кметове и общински съветници във Варна. Отбор от професионални играчи, юристи, педагози, архитекти, икономисти, лекари, специалисти от всяка една сфера и професия. Не е все едно какво здравеопазване искаш. Не е все едно какво образование искаш. Всяко варненче заслужава утре да получи равен старт. Няма да е леко на кандидатите за местна власт във Варна да поправят грешките на правителството, се каза още от трибуната на входа на морската градина тази вечер във Варна. Ето как професор Анелия Клисарова вижда управлението на Варна утре. Вятърът на промяната ще донесе на варненци една по-успешна, по-перспективна Варна. Първо, трябва да помислим за управлението на града. Не трябва ли да сменим модела? Защото когато попитаме хората как живеете днес, те казват по-лошо от вчера. Това трябва да се промени, да дадем перспектива на всеки варненец, за да иска да остане в този град, за да иска и децата му да могат да останат в този град. И за мен това е изключително важно. Разбира се, ще говорим за индустрия, ще говорим за туризъм, икономиката много силно трябва да развиваме. И идеята е да развием тази модерна икономика, икономиката на 21 век, където да включим и иновации, където да включим и науката, защото това е бъдещето. Убедена съм, че нашата искреност и моята любов към Варна, варненка съм, знаете, и татко тук е роден, и моята любов към Варна ще накара варненци да ми повярват и да ме последват. А промяната ще дойде от варненци, всички заедно. Предполагам, че ще внесете успешни европейски практики, защото вече имате опит в тази насока. Коя е първата европейска практика, която мислите, че добре може да се внедри на местно ниво? Когато говорим за европейски практики, трябва за съжаление да кажа, че Варна не усвоява добре средствата по Европейския съюз. Или на нас не липсва едно много силно звено, което да прави тези проекти. Подчертавам, че ако проектът е добър, например по планът Юнкер, инвестициите, те могат да кандидатстваш там като град, като кмет, дори като лице и личност. И ако се обединим и направим тези добри проекти, то във Варна ще има инвестиции. А това са добрите европейски практики. Модерна администрация, която да служи на гражданите, а не да затруднява гражданите и да ги обърква. Модерна икономика с високи технологии и, разбира се, здраве и спокойствие за всички. Желавам ви успех. Благодаря много. Чакам варненци да ме последват.